И здравейте в ден 12 от 30 дни, 30 полезни навика. Днешният полезен навик е да си лягаме по едно също време всяка вечер. Или горе-долу по едно също време, да не си лягаме много късно. Ето ни го днешната загрявка. Ето тук. И следва закуската, малко кисело мляко и протеинче. Дали са направо от фитнеса. Ето тук правим малко гръб. После имаме малко клекове. Това имаме и вечерята, която ни е 6 пържени яйца и 2 филейки хляб. Ето тук си взимаме и студен душ и това ще е за ден 12. Ето тук е един кратък таймлапс на това как играем малко на компютъра. 2 часа преди да стане да си лягам. Ето ни и стъпките за днес, които са 16600. Ето ни го и скрин тайма за днес, който е 5 часа и 55 минути, 3 часа в YouTube, 1 час на камерата, общо взето към 2 часа са ни в социалните мрежи. И калориите за днес, които са ни 2100, с 110 повече над определените калории.